драфта. Така, първо ще ви покажа какви играчи съм паквал от пакове, след като съм печелил драфтовете или съм губил. Суарес 98, Роналдо, Рамос, Марсел, Суарес, Левандовски, Агуеро, Тиаго Силва, Азар пак, Тиаго Силва, Ройс, Диазали, Дебройне, Ериксен, Иниеста, Видал, Санчес, Келини и така надолу има още доста, затова не ми се предлежа. Това са склад билдерите, които съм правил. 189 ми е най-силният, ето този, който в момента виждате. Другите са така по-слаби. Оплеерите ви покажа. И драфтовете. Най-високия ми е 190, мисля 3, не 2, т.е. 2 пъти съм го сейфнал. Ето този. 5 тима в диари, тук в защитата имам, в резервите по-точно имам Дани Алвеш 90, Марсел 93, Рамос 89, Годин 88, защитата е доста добра. Вратаря 83, но нищо. Меси 98, Роналдо 99 и Суарес 98. Така, а другия драфт, който е 190, е всъщност, само да го намеря къде, ето го. Ето този. Меси 98, Модрич 96 и Пике 94 в защитата. Нямам никакви тима в деяри. И тук Дехия 90, Марсел 87, Хуан Фран и така нататък, Неймар. И да, по-точно това е. Днес ще направим 2 фут драфта. Не знам клипа колко дълго ще излезе. И така да започваме с драфтовете. Първо избираме схема. Съвсем скоро, хора, ще започнем да снимаме и на компютър. Просто трябва да си взема микрофон. Всичко ще си дойде по реда. Така. Но днес се прехвърляме към тази интересна игричка. Схемата, която ще изберем е 4-3-3, мисля да е. Да, ето тази. Защото аз съм много голям почитател на тази схема и да видим кой ще бъде нашият капитан. Доста интересни избори. Неймар, Хамшик, Меси, Мертенс и Бейл. Няма да избирам Меси, защото може да ми спадне пак Меси 98 и затова не да бързам и ще избера Неймар, защото Неймар няма по-силна карта от тази и затова избираме Неймар. Десното крило. Дали ще бъде Лионел Меси, Бейл, Иско, Ди Мария, Меси? Казах ви, хора, Меси 98. Добре. И нападателят. Ще успеем ли да направим? Тризъбецът. Ибрахимович, Икарди, Дибала, Азар. Тук сега Азар ли да вземем? Или Ибрахимович, един от двамата ще. Пък може да вземем и така с Ибрахимович, става 44 рейтинга. Гоним рейтинг. С Икарди е 43, но пък кемистрията е повече. Затова за сега взимаме Мауро Икарди. Не. Взимам Ибрахимович, защото аз съм много голям почитател на Манчестър Юнайтед и за това. Бускетс, Иско, Погба. Сега трябва да вземем или Бускетс, или Иско. По-удачното ще е да вземем Иско. Много исках Погба, но няма пък с кой да го свържа. Ибрахимович, освен, но не. Няма да правим излишни работи и затова взимаме Иско. Другият CM, дали ще е някакъв Team of the Year? Не. Хави Фуего е той, за да може да свържи с Меси и да видим кой ще е кам. Кой ще бъде на кам позицията? Мата, Тиаго Силва. Тиаго Силва, да, той ще се свържи с защото е испанец, пак може и Мата да вземем. Да, така става даже по-добре. Взимаме Хуан Мата. Видим кой ще бъде левият бек. Той ще бъде Лейтън Бейнс, Аспиликуета, Сидибе, Курзава или Родригес. Кой да вземем? Няма да се свържи с никой. Да, това е ясно, ще вземем най-високия оверал. 85. И да десния бек. Да видим кой ще бъде. Хуан Фран. И тук вземем Даниел Карвахал, без да се чудиме, без да правим някакви излишни неща. Няма да направим 190, гоним 190, но не. И да видим сега, ако ми се падне Рамос или Пике, може и да го направим. Не, обаче тази игра не е на същата логика, на която съм аз. Вратарят Шмайхел, Руфер, Куртуа, Урис или Рейна. Трябва да взема Рейна. Не. Но трябва да взема Рейна, защото ще се свържи с един испанец, но пък не. Куртуа или Юговорис. Апе или пък Шмайхел. Кой да вземем сега, тук е въпросът. Абе, взимаме Юговорис.
И така хора, това е самият драфт. 98 chemistry и 89 рейтинг. Не можахме да направим 190, но всъщност това даже не е 189, даже не е 188, 187 е този драфт. Не е толкова зле, но пак не е толкова добре. Опитвах се доста неща да направя. Примерно смених ето така, ако направим. Примерно. И тук напред да сложим Караско. Нищо не се получава, даже доста спада. За това си променям. Така е по-удачно. А ако сменя Гомес с Мата, нищо не става. Еми добре, това е самият драфт и да започваме с мачовете. 187, да, както ви казах. И да започваме 90-ми атаката. И добре хора, малко така скъсих видеото, но да не гледате всичките неща, защото то беше най-дългата 1 минута в живота ми, която съм правил и съм играл на тази игра. Така, да пристъпиме към отварянето на паковете. Един голд пак и 2 премиум голд пака дават за печелването на този драфт. Почваме с голд пака, да видим какво ще се падне. Ариер. И да видим кой ще бъде той. Васкес от отбора на Севилия. Още в този пак с Саня, Дебюши, Якуб, Корея и Данило. Премиум голд пака. Добре, да видим кой ще се падне. Помислих си Суарес, но нищо. Кавани също става. 88 Кавани. Витол, Мане, Андриан Силва, Денис Суарес и Болдебус. Не знам как се изговаря. И следващият пак информ е той. Марсело, не, Филипе Луис. Добре, 86 Филипе Луис. Клаудио, браво информ още. Дели Али информ. Бауман, вратарят на Хофенхайм. Кам Данило. Гюалино и Дарида от отбора на Херта Берлин. И добре хора, това е за първият драфт. Още веднъж. Преминаваме към втория. Няма смисъл, ще посейфам, не е чак толкова добър. И рестартваме. Тези реклами много ги мразя. Така, значи, сега вие ще видите... изчакайте. Вие сега ще видите само избирането на формацията, както в момента. И избирането на капитана, другото ще го спра на пауза и направо ще ви покажа целият драфт. След това също мачовете ще ги пропуснете и накрая само ще ви покажа докъде съм стигнал. Ако съм спечелил, ще отворим паковете и ако съм сгубил, пак ще отворим паковете. Така, избираме схема отново 4-3-3, защото... не, 4-5-1 има. Ако има тази схема, направо залагам на нея. И да видим само капитанът, кой ще бъде. Албамаян, Кавани, Юзил, Гьоце и Милнер. Тук взимам Юзил. И сега ще го спра на пауза и вие ще видите чак след това. Ето го драфтът, който успях да сформирам. Той е английски. 186 е той, всъщност. Там, примерно, ако направим така, Гюндоган си спада на местото. Единствените двама, по-точно те са трима, Фернандиньо, Азари и Махтерян не играят на тези позиции, защото за тази позиция трябва ЛМРМ и Кам, Азар е В, Махтерян е РЛ, Фернандиньо е CDM, а то трябва Кам, така че няма смисъл. И ще ги направя така, защото Фернандиньо е доста по-бавен от Гюндоган, поне така си мисля, И сега ще пристъпим към мачовете, които ще направим. Този драфт е с едно по-слаб от онзи, той е 186, но ние беше 187. Няма значение, обаче. И да започваме. Вие няма да го гледате. Това ще го спра на пази, чак след като докъдето стигна. След това ще отворим паковете и това ще бъде края на клипа. Не забравяйте, не пропускайте. И отново хора, ние сме шампионите. Отново победихме на финал, играхме с Реал Мадрид и ги бихме 4-2. 4-1, не, 3-1 по-точно. 3-1, за тях кара Тима Биер, Модрич 96, поне това го помня.
Пак стъпваме към наградите. Голдпакът. Кой ще се падне? Реаре отново от голдпака. И това е не Савич. Да. Невероятно още Уилиан Хосе, Лукас, Дефу, Руйс и Бач Тудер. И двата премиум голдпака. Да видим кой ще се падне от него. Информ. Ериксен. Кристиан Ериксен. Не е толкова зле. Още, добре, Найнгуан, Бака, Бруно Мозес и Кико Касила, по-точно. Видим кой ще пакне Мариере отново, но трябва да е малко по-добър. Ибрахимович, брат. Още са Виктор Руис, Орелана, Теодорчук, Фред и Араду. Но Ибрахимович, хора, добре, това не е най-хубавия, който сме паквали от тези два драфта. Хора, това ще бъде всичко за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал, да не пропуснете нито един клип. Аз бях ProGaming BG и до скоро.